Уважаеми клиенти, от 1 януари 2026 г. Република България официално въвежда еврото като своя национална валута. Това е важна стъпка за всички нас и искаме да ви уведомим, че тази промяна няма да засегне условията по вашите застрахователни договори с застрахователно акционерно дружество Армеец. Всички изключени застрахователни полици запазват своето действие, като подновяване или преиздаване няма да бъде извършвано поради смяна на националната валута. Всички финансови параметри, като застрахователните суми и застрахователните премии, ще бъдат автоматично преизчислени по фискалния обменен курс 1 евро равно на 1.95583 лева, съгласно правилата за Закона за въвеждане на еврото в Република България, без налагане на допълнителни такси и подписване на допълнителни споразумения или анекси с вас. Съгласно изискванията на Закона за въвеждане на еврото в Република България, от 8 август 2025 г. до 31 декември 2025 г. общата дължима застрахователна премия от вас, както и размерът на вноските при разсрочено плащане, ще бъдат обозначавани в лева и евро. А от 1 януари 2026 г. до 8 август 2026 г. двойното обозначаване на цените ще бъде в следния ред: евро, лева. Считано от 9 август 2026 г. всички цени ще бъдат обозначавани само в евро. До края на 2025 г. плащанията на застрахователните премии ще се извършват съгласно условията на вашата полица в съответната валута, уговорена в нея. Ако плащате премията си разсрочено на вноски и вече сте направили част от плащанията в левове, молим да имате предвид, че оставащите вноски могат да бъдат внесени и в левове, и в евро единствено в периодът от 1 до 31 януари 2026 г. След тази дата, плащанията следва да се извършват само в евро. От 1 януари 2026 г. плащанията по банков път ще се извършват само и единствено в евро. При получено плащане в брой в левове през януари 2026 г. застрахователно акционерно дружество Армеец ще ви връща рестото изцяло в евро. Ако към даденият момент дружеството не разполага с достатъчно наличност да върне остатъка изцяло в евро, то той ще ви бъде върнат изцяло в левове. Важно е да знаете, че ако имате заведена застрахователна претенция, щета през декември 2025 г., но изплащането по нея предстои през януари 2026 г., сумата ще ви бъде изплатена в евро, отново по фиксираният курс. Нашият екип е до вас, за да направим този преход максимално лесен, прозрачен и безпроблемен. За повече информация може да посетите www.evroto.bg или да се свържете с нас на телефон 0700 13 939 или по имейл office@armeец.bg.